В този клип ще видиш как да полираш такива фарове, които са много ударени от камъчета. Както се вижда на този фар, целият на точици, това също удари от камъчета, което трябва да се изкори, да се махне това, да се заклади, за да блесне отново. Както винаги, първото нещо, което правим е да се облепи бройната и калника с тиксо. Тук даже има и изолир банд. Както се вижда, навсякъде го слагаме. Започваме с орбитална машина 240. Ето е след малко използване. И ето как се изглежда фара. Нарочно съм спрял до тук да се види. Така, това, което виждаме тук. Ето тук има лак. Където е по-тъмно, където е по-светлата част, няма лак. И ето тук горе, където е по-тъмно, там има лак, който трябва още да го шкурим, защото иначе ще се показва след това. Тук е окей, тук е готово вече. Както се вижда, тук има много лак и тук горе. Целта е ето така да бъде целият матиран. Както се вижда тук. Не трябва да има блестящи части, защото после ще вижда линия. Трябва да е сравнително гладък фара. Ето тук горе има още малко, където трябва да го минем, но може и следващата шкурка. Ъгълчетата, там няма как да бръкнем с машината, защото няма място. Затова остава на ръка. Да се мина или с някаква много малка машина. Ето сега ще видим другия фар как е станал вече. Този е готов. Няма точици. Полиран. Фолио има. 5 до 7 годишно фолио. Ето го, само трябва да се изреже. Така, минаваме на следващата шкурка. 320. Да изкараме дръскотините от миналата. Ето го след 320. Няма никакво блестящо. Няма лак. Фара е готов за следващата шкурка, която е 500. Ето го фара след 500. Тук вече трябва да е все по-гладък и по-гладък на допир. Ръбчета още не са готови, сега ги оставяме на ръка за накрая. Минаваме на 800. И ето тук вече фара започва лека по лека да връща бляска си. Тук вече е доста гладък. Не трябва да има дълбоки дръскотини от самата машина. Минаваме на водно шкурене тук с 1000. За да изкараме дръскотините от машината. Ето го след 1000 на ръка. Тук вече можем да видим, че дръскотините са само настрани. И това е целта ни. Не трябва да виждаме никакви кръгови движения от машината. Никакви следи. Ако някъде има кръгови движения, трябва отново да минем. Целта е да виждаш такива черти настрани. Така ще сигурен, че си изкарал дръскотините от машината, иначе те ще се показват накрая. Ако не ги изкараме, ето го, навсякъде се вижда, ето тук трябва още малко да се мине. И ъгълчета още не са готови. Както се вижда, ето тук има една линия, където няма лак, в ляво, тук, и тук има лак. Тоест трябва още да го шкурим ъгълчето, за да махнем лака в ъгъл. И горе същата работа. Просто няма много място и не е много удобно, но малко по малко става. Ръбчето също е много важно да се минава, защото там много често остава лак, който не е махнат. И вече сме на сухо шкурене с винтоверт. Може и с машина, няма значение. Тук е с 1000. Започваме. Ето го фара след 1000. Много е вече бляскав. И целта тук е да нямаме дръскотини на напречно, т.е. от водна шкурка, която използвахме. Т.е. тук отново целта ти е да виждаш кръгови движения от самата машина. Ако виждаш прави черти, това означава, че не си изкарал шкурката, която си карал на ръка, водната шкурка, и трябва да минеш още няколко пъти с машината. Но ето как изглежда. Ръбчета също ги оставяме за накрая, защото за тях имаме по-малка приставка. Ето тази. Тя има в комплекти, на много места може да се намери. Закача се към вентовера и газ. Ето това е след 2 или мисля, че след 2000. И тук вече фара минат на 3000 шкурка, затова е толкова блестящ. И остава само да го минем с паста и с гъба. Това бялото по фара е пастата, която съм нанесъл. Ето го след полиране. Няма следи от камъчета. Блестящ е, буквално е като нов. Няма черти, няма следи от машината. Ъгълчета са готови. Всичко е готово. Сега единственото, което остава е да го защитим или с керамика, или с фолио, както споменах, 5 до 7 годишно. Тук клиентът е избрал фолио, защото е доста по-дългосрочно и ще му пази от други такива удари от камъчета. Други точки. Ако сложи керамика, тези фарове пак ще станат на точки. Те са много податливи, както и тези на Volkswagen, и на Audi, и на BMW. Дори сравнително новички, както тази кола. Ето го фолиото. Ето как изглежда преди да го опънем фолиото. И тук вече е опънато фолиото. Както трябва. Няма големи пръсти. Както се вижда, въгъл е закачено и издърпано навънка. Ето го. Това като се изрежа, като се нагрее, няма никакъв проблем. Щом тук стои, щом не се надига,
И готово. Перфектно е отгоре. Сега другия фар да видим. Той е поизсъхнал вече там фолиото. Само трябва да се изреже. Ето го. Не е мърднало. От преди час и половина, както го снимахме последно. Изрязва се, нагрява се да се запечатат ъглите и е готово. Нямам никакъв проблем, човека. Това е. Хареса видеото.